Камбани, медени навън звънят за Рождество, те ще известят, че Исус на този свят се е родил, за хората Спасител се е явил. Кораж и сила ни да вдъхнем на болните и страдащи сега, да имат вяра и надежда да се борят, макар и труден, живота заслужава тази борба. Исус на този свят дойде спасение да ни даде, изпратен от Небесния Отец, това е Божия. Роден в обор поставен място, за него нямаше да видите място, отхвърлен и отритнат от света, от хора слепи на Бог за любовта. Днес по цялата земя чудна песен се разлива, днес в нашите сърца радостта прелива. Днес е Рождество Христово, днес роди се Божи Син. Да си подадем от ръце отново и радостно да поздравим. Бог изпрати своя Син за Спасител на света. Боже, ние благодарим от сърце за любовта. Една звезда в прозора свети, напомнени, че идва Рождество, напомнени за чудната история, когато се родил Спасителят Христос. И повече от 2000 години тази звезда се носи по света, как Исус отнел от хората греха. И разбрахме за любовта на Бога, която Той има към този свят, как дори не пожали сина си, ако пожертва от обич към нас. Днес сърцата ни пеят хвала, радост и мир в душите ни има. Слава и чест на Спаса Христа, слава и величие на Божието име. Днес е Рождество, празник най-любим. Бог изпрати на света от любов своя Син, за да има светлина в сърцето и надежда за всеки, който с вяра към яслата поглежда. Днес е Рождество, камбани звънихте и по цялата земя чудна музика звъни. Днес е Рождество, Спасител Бог ни подари и ярката звезда все още там блести. Сочи пътя в тъмнината на всеки, който се реши да потърси младенеца и да му се поклони. Преди повече от 2000 години, в една ясна и студена зимна нощ, родил се нашия Спасител, велик и славен победител. И чудото станало в град Витлеем, младенец, лежащ в ясли за цар обявен. Над дъжд и шир ангели разнасяли веста, че Божият Син се явил на света. Майката Мария над Исуса стояла, над съня му с любов и вълнение бдяла. Много хора идвали тази нощ при детето, водила ги ярка звезда от небето. И звездата рождествена преминала през вековете, с изкрящи лъчи в душите ни свети и напомни ни всякога за оня светъл час, когато Бог изпратил Спасител за нас. Камбани звън бляска светлини, излез навън небето погледни. Сега е Рождество, Спасител се роди, за миг се поспри и му се поклони. Вестата от те пристига в този час. Исус дойде, Спасител е за нас, божествена любов огрява този свят. Бог те зове, не гледайте назад. Поканата му не отвъря ти, ще прости, ще благослови. О, за миг поспри, за миг се замисли, остави само сърце да шепти. Бог от любов, дай своя Син. Бог ни обича, всички дойди. Ние благодарим Спасител Христе, че с любов на този свят дойде. Рождество е всеки път, когато позволим Бог да обича чрез нас и всеки път, щом предлагаме помощ с усмивка на лице.
Чудесно. Чухме